Днешното клипче ще е много свежарско и много младежко, надявам се. Здравейте, people from New York! Честита ви пролет на ваканция, как се прекарвате? Надявам се добре. Тъжната, аз се постригах. Всъщност сега ще ви разкажа тази история. Значи преди една седмица, почти две, реших, че трябва да отида да се пострижа. Обаче не ми се ходеше при фризьор, затова реших сам да се пробвам. И когато се направих една ето така черта, нямаше просто на къде. И ако искате да знаете, косата ми е много пораснала, а нарочно не снимах влог, за да не ме видите с такава коса, каквато бях. Но както и да е, това е минала история. Днескашното клипче се надявам да ви хареса, тъй като ми е хрумна случайно и имам някакви идеи за него. Днескашната тема е 10 признака, че си тинейджър. Първи признак. Стаята ти е разхвърлена. Няма да ви показвам моята стая каква е, защото никой не би искал да покаже колко му е разхвърлена стаята, нали? Вторият признак. Задължително да имате компютър. Може би лаптоп, може би настолен. В случай аз имам лаптоп. Ето го моят лаптоп. Acer. Много е хубав. Много си го харесвам. С Windows 7 е. Също така, вярно е. Така, до тук добре. Но не се планирайте, ако нямате лаптоп или компютър. Това не е голяма фаталност. Защото бих ви казал, че аз предпочитам да нямам компютър. Тъй като единственото, което правя на този компютър е да влизам в YouTube и Facebook. А през телефона си също ги имам. Добре, третия признак е да имаш телефон. Мобилен. Той е малко странно ще е, ако нямаш. Аз имам два. Всъщност, ето този ми е стар. А този ми е нов. Едното е Sony Xperia, а това ми е Samsung Champ. Много тъп телефон, за нищо не става. Изобщо пълна трагедия. Четвъртият признак е, че всеки тинейджър си е купил поне по един чифт кецове. Лично аз имам два чифта, обаче единият няма да ви го показвам, тъй като е в отчаиващо състояние. Имам ето тези сините, но не съм ги почистил, защото последния път бях доста в кауи, да. Принципно един тинейджър се грижи за обувките си, но аз явно не спадам от тази линия. Пети признак. Всеки тинейджър винаги, когато има ваканция или е лято, или е почивка, или е уикенд, или както искате го наречете, стои до късно и става късно. Примерно аз вчера си легнах в 5 часа и 19 минути сутринта, а днес се събудих в 3 и половина. И винаги на сутринта знам колко тъпо съм постъпил. Шести признак. Гледаш някоя музикална програма, надута, напукна съседите ти или напукна всеки един, който живее в близост до теб. Да, между другото, това беше James Arthur Impossible. Седмият признак на един разтурен тинейджър, може би, или на някой си разтурен човек, е да имаш, например, 1 000 000 устройства, като телефони, апарати, лаптопи и всичките им кабели да са на топка. Например, ето, ето това ми е за таблета, който е ето там. Ето това ми е за лаптопа. А ето това тук ми е ето това за телефона. Няма да ви заведа до компютъра, защото ще се оплашите. Осмият признак е не само тинейджерите го правят, но и малките деца, е че винаги една от най-използваните може би реплики към твоите родители е: може ли да ми купиш? Искам iPhone. Искам да ми купиш ето такова. Искам ето тази конзола. Искам да ми дадеш малко пари. Искам да отида на купон. Искам да отида на море. Искам. Искам. Или накратко да го кажем, само искаме. Мисля, че вече стигнахме до деветия признак. Деветия признак може би ми е абсолютно най-любимия, тъй като деветия признак да бъдете тинейджър е, че обичате музиката. Обичаме тази песен. И десетия признак, който все още не съм измислил е... Добре да е, измислих нещо, ма... Не мисля, че е подходящо. Според мен тинейджерите обичат спорта. Въпреки, че не всички. Добре да е, обичате спорта. И хора, това беше... Това бяха 10-те признака. Това, че може би не се вписвате в някое, не значи, че не сте тинейджър. Всички сме съвременни тинейджери, всички обичаме това, което изброих. И ако нямате, примерно, телефон, има такива хора, които познавам, просто не им е нужен. Има хора, на които не им е нужен компютър. И ги подкрепям, защото е най-добре да излезеш навън. И всички сме тинейджери. Ау. Това е като цяло. Благодаря ви. Чао. Ау.